Здравейте, хорица! Аз съм Викторита и нататък не ми се обяснява 5 часа. Ето ви до новия дек. Найдеш на втори. Нищо. Ако гледате клипа на Fox Gamer, ще видите как сува хубавичко. Когато ми спадна пак на Twitch от Legendary Chest, не? Не ми се иска и да гледам тоя клип отново. Чакай да видя, тук е нещо писал ли съм? Давайте, почти го събрахме. За какво ме китнахте? Нямах нет. Аз не мога за 30 минути, бе. Няма май да зареди скоро моя къра. Аз ще играя. Заради ми излезе с горкия аз. Добре, идваме тук 2-2. Аз вече влезнах. Добре, както и да е, имам всички легендари без майнера. Оле, мале, оле, мале, оле, мале. И така. Ето мега наист. Добре, си не съм фукал. Всеки знае, че имаш майнерец. Не се фукам, просто казвам. Ти не си го казвал вече? Ти не взех кулата. О, загубих народ. Не съм казвал на YouTube, че ме най да знаеш. Липсват ми само тая една карта. Тая е шеста арена и... Взех ми кулата тък му, като ми взеха нашата. Главната. Добре, все може да играм с нея, пускай ми. Мини, кой си ти? Нула купи. Дали си ти с нулата купи? Не. Я го махни. Или просто ти е бъгнал? Много ми бъга, майче. А, ето. Ти си с нула купи, предполагам. Сигурно прогнала просто. Добре, пускам. Яс, трипа. Ваня, с кого играеш? А, с мене. И да, хора, продължаваме сега с Виктор, ще играем 2-2. Той тук поудял купе. Това беше фазата. Ей, трябва да пусна с първо такова. Не пуснах най-двича. Не ми пука. Дап, тежко даване. Риб картофче. И това, добре, махни се. Той е риб лайно. Риб лайно. Ето виж на пет, ти е женска ретана. Е, умре. Но да бе, верно, аз съм бил слаб. О, пеката. Заради твоя смотан майнер, пеката е два дойде. До моето лайна е. Умрати мегата. Ни, Как ще умре, бе? Добре, мам! Ай, не ми дребе, бе! Кифла! Май ми бъга, не знам. Ай, пусна ламбара. Е, моето по-назад. Кифла е не. Дени! О! Те с нотови да го бяха пуснали е там. Не, не са. Те ми дръпнаха ламбарджака. Аз го... Мари, пусна кифла! Такова. Не, не си. А, да. Ще я кажа, че съм пустал там. Ние взехме кулата, тя се смея. Не, не сме изяли кулата. Виж какво става. Да, не сме ги изяли. Вече да. Не сме. Фак. Много рано пиш. Пускай. О май гот. Мари, ти пуснаха 100 карти. Ще бъдам с две. 100 карти са равни на 3, да ти кажа. Сега само... Люа. Да. Аз ги очистих с метлата ми. Виктор, аз този клип... Искаме да се пробваме. Този клип да го направим много дълъг и да видим дали ще се качи моя. Моя може, така че не знам за тебе. Ми да бе? Не, няма какво да направя. Добре, че ми си. Кое? Мегата! Това буквално скача. Глей, смачах ми. Тенес. За мъничко! Принцесата! Щеше да е риб. Риб принцес за малко да стане. О, не. Риб принцеса наистина вече. Как принцеса е жива? Взех ми кулата. Може ми Гера нещо да ги удара го удари и взе кулата на 164 без кулата. Не, принцеса помогна. Да, за това. Добре, супер. Направо отлично. Направо отлично. Бихме ги. Да. Мале, малко се... Ау! Ти трябва да го правиш на две части. Нали? Добре, клиповете. И така. И слабаци. Слабаци. Хилим се. На Виктор му спада джан чест, ако не сте видяли. Мали.